Да. Като стават 5 минути, като ми стават 9 минути. Да. Така, благодаря на всички, че сте дошли, като виждате както мен, така и останалите кандидати за EB екипа. Моята презентация се състои от две основни части. В едната ще бъде мотивацията ми защо кандидатствам за EB, във втората част ще бъде действията, които трябва да предприема в областта, тъй като тя е моето първо желание. Беше от телефона. Така, относно моята мотивация, аз съм човек, който иска постоянно да се развива, постоянно да поставям нови цели и висоти, които обичам да преодолявам. Като една от основните причини да кандидатствам, основната мотивация е желанието ми да помагам на другите. Смятам, че човек, когато мотивира и вдъхновява останалите, той поставя основите за своето собствено израстване. И вярвам, че за момента, че през ICF съм преминал през доста неща, както съм член, през добри, включително и лоши. И смятам, че... Също не. Да. Смятам, че да кандидатствам за EB, да стана член на изпълнителното тяло е следващата логична и правилна стъпка, която трябва да предприема. Следващия аспект, който обръщам внимание, е ролята на EB-то. За мен EB-то трябва да бъдат членовете на EB-то трябва да бъдат пряко отговорни за създаването на лидери, членовете и отключването на техния потенциал. Като когато се мотивират тези хора и се... Да, все още не. Добре. Когато се мотивират тези хора, е възможно да се създаде въздействие върху хората. Както знаете, една от тази ценностите е именно Activating Leadership. И когато се създадат предпоставките за нейното изпълнение, е възможно да имаме импакт, което е една от точките, на които обръщам внимание и които трябва да създава въздействие, както не само върху отделните членове, не само върху обществото, но и върху отделните членове. Членовете на EB екипа също така трябва да бъдат лицето на организацията. Те трябва да служат като и модели за подражание на останалите членове, някой към когото те могат да се обърнат за помощ, подкрепа, мотивация или съвет. И да, може да бъдете абсолютно сигурни, че ще дам абсолютно всичко от себе си и ще бъда максимално даден на задълженията си, които ще имам като част от EB екипа. И винаги подхождам към работата си отговорно и се старая да я върша възможно най-адекватно. Друго нещо, с което ще мога да подпомогна за развитието на ELSI Варна е въображението ми, като в смисъл нямам предвид буквално, а по-скоро нестандартния ми начин на мислене, както и различния подход, който приемам към различните ситуации и както и желанието ми да търся различни алтернативи на проблемите, различни решения, алтернативни решения на проблемите. Също така, смятам, че съм доста постоянен и упорит в работата си. Някои от вас знаят, че през есента се кандидатирах за тим лидер на областта. Тогава загубих, но това не ме демотивира, дори напротив, не караме все още по-силно да преследвам целите си, да се боря по-упорито за тяхното постигане. Така, сега следва втората част от моята презентация. Тя ще е върху, както казах, конкретно нещата, които смятам да подобря, развия и идеите, които смятам да имплементирам в моя екипа. Така, първата част е да продължа процесите. Смятам, екипа накрая беше разделен на отделни по-малки екипи, като смятам това нещо да се продължи за напред, но нещо, което смятам, че трябва да се поправи е да се създадат по-ясно job description на тези отделни екипи, както да се поставят тим лидери на всеки един от тях. Друга точка е продължаването на добрите промо-кампании на нашите различни проекти и събития, като отново може да се подобрят тези значително, като се използват повече мрежи за масова комуникация, както и се подобри самата работа за всеки един проект, като дейностите в комбин екипа се един вид унифицират.
Трето нещо, което да подобря е да момента добрата синергия между TM, OGX и Com. Смятам, че в application съм писал достатъчно подробно точно каква е тя, като сега само ще спомена, че просто трябва да се работи по-тясно с тези три области и за да се постигат по-добри резултати. Така, както вече споменах новите идеи, да има по-ясна структура на всеки един от екипите, които е разделен към екип, понеже в момента не всеки от членовете знае точно какво се върши в Com и точно какви са неговите задължения. Следващото е външния нюзлетър, който ще подобри най-малкото разпознаваемостта ни след нашите партньори, като в него ще се включват дейностите, които се извършват в организацията и по този начин ще има повече прозрачност какво се случва вътре в самата организация към нашите партньори. И за обобщение ще добавя, че Com трябва да бъде един вид последната инстанция във всичко, което идва от организацията и излиза от нея. Тук имам предвид, че да кажем всеки мейл, презентация или писмо, което се праща, трябва да минава през Com, като на последно място, за да може да се провери дали всичко е изпипано гладко и ясно и дали е обработено както трябва. Като ролята на Com екипа трябва да бъде да играе ролята на опора на останалите функционални области в организацията. Така и да, с финални думи, знам, че все още не съм подготвен на 100% за тази роля на VP, но смятам, че имам нужния потенциал да бъда и качествата, които имам, ще ми помогнат заедно с останалите членове на екипа да преодолеем всичките препятствия, които ще ни изникнат по пътя и вярвам, че съм точният кандидат за да бъда следващия лидер на ЕОС Варна и след като ви представих моите мотивации, идеи и стратегии, се надявам да вярвате и вие. Благодаря.